Джеси, в тази констелация ние ще се разделим с Тихомир. Сега затвори очичките, миличка, и си представи, че Тихомир е на една ръка разстояние от тебе, че го визуализирай. Представи си, че усети го, видиш на чеса, на оцет, на пот, Тихомир. Тъй, сега той се отдалечава далеч и пред блока до кофти. До кофти застанал, вече нямаше кимбе някакво сми. Тихомир е плосък. Сега стана черно-бел, леко се изкривил. Сега го тури в една рамка, го тури млечка. Тихомир зелена рамка на жълти точки. Сега го издигне, нагоре го издигне. Сега свали долу рамката. Ударя в земята тази рамка. Тури долу вляво и си напуканта питарите. Сега с питата удари отгоре. Удари върху рамката. Сега беличка ритни. С питата ритни отгоре. С коляно, с бедро, с ребро. Удрай го този Тихомир с задница. Са фърли като кеча върху него. Фърли се отгоре го с предица, с задница, с ребро, с бедро, с пръсо, косо, хубаво удари този Тихомир. Скъсай тази връзка. Тъй, сега змина норца градинска, норца груба, норца мръсна, ръждясала норца зими и започни да режиш миличка въжените сторичи нагоре. Не тебе, миличка, бе, не се научихте ти въжета как да ги ще ви накосам. Не тебе, ако не става с макетия нож змина. Ако не става с макетия нож с зъбки, с зъбки. Грискай въжета. Грискай да откъснеш. Тай. Сега, готово ли? Отървахме ли след Тихомир? 100 евро на посттерминала ми плаче. Изкъпен. До сряда.